Здравейте! Днес ще представя един модел на Tamiya British Universal Carrier Max 2. Това е една танкета в 35 мащаб. Дори изгубена, тя е доста мъничка и симпатична, но като всеки модел на Tamiya е с много високо качество на изработка и с невероятна сходимост на елементите. Нека да погледнем какво има в кутията. Виждаме нетипично за Tamiya много тъмно-зелена пластмаса. На тези платки са дребните детайли по интериор, по екстериор на танка, на танкетата по-точно. В комплекта е включена фигурка от екипажа. Виждаме, пластмасата е доста от така тъмно-зелена. На тези платки виждаме части от интериора, екстериора. Вижда се декалния лист, въжето. Виждаме също и части от дефанзивното въоръжение. Тук също имаме фигурка от екипажа. На тази платка се намират корпуса, колелата, окачването. Имаме още две фигурки с прокита. Ето тук са и виригите, те са винилови. Нека да погледнем сега инструкциите за Tamiya. Кратка история. Стъпките за сглобяване. Както и инструкции за поставяне на декалите. Като заключителни думи, малък, симпатичен модел на невисока цена, с високото качество на Tamiya. Благодаря ви за вниманието.